Значи High Security системата означава, това е висок клас на секретност на една заключваща система, например да кажем на една брава. Бравите са различните модели, нали, имат различна секретност и различно ниво на отключване, така да го кажем. И затова преработките най-често се налагат, когато човек има направена, вратата е заложена един среден клас брава, да кажем, с секретност, и клиента иска да си сложи High Security система на заключване. Говориме висок клас на заключване. И тогава се преработва основно бравата, минава се на патронна система, която се слагат бронировки да се защитат от разпробиване и чупене в самите секретни патрони, и манганови планки слагаме. Въобще една брава може да се прави, да се преработи една врата с компетенции, с правилно подбрани брави, така че да се сложи, нали, 99%, че не може да се мине през нея. Нали, защото 100% няма как да дадем. Един вид на по-прост език, вие подсилвате абсолютно самата врата и съответно слагате по-качествена заключваща система.